Хора, здравейте, днес ще играем игричката Монструм. Качваме се нагоре. И да, нищо не виждам. Сложил съм, за да ми е на много тъмно. Освен да запалим. Ай, обясни ми как ме видя от тук, братче. Ето го идва. Не, бързо отваряй. Не ми кажа, че ме видя. Бе, това беше доста близко. Да пуснем малко светлина. Бе, това беше много близко. Не знам даже как ме видя. Хора, не знам даже как ме видя. Бе, това беше. Пак идва. Спейса бързо! Спейса! Спейс то клип. Хора, едва. Добре, продължаваме с гонитбата ти. О, да, това е много близко. Нищо не се вижда. Ето го идва и даже е много, много близко. Няма нужда да фърля по него. Ще се качим горе при хеликоптер, там ще го спрем. Бързо! Спри го! А, така. Продължаваме да бегаме. Ето го идва, чувам стъпките. Копиш тук. Какво по дяволите без това? Трябва да намеря изход от тук възможно най-бързо. Еми, със сигурност. Качи ли му чувам стъпките? Какво избучи? Той е някъде вътре. Той е някъде вътре. Бе, въобще видя ли ме? Аз тък му закрих този момент, той открити. Сега ако знаеш, че аз съм тук, просто ако бъгна. Ако знаеш, че там просто ще се гръмва. Аз веднага се скрих този момент, той открити. Ти сляп ли имаш на окото? Тук как нямаше врата, бе? Ти сляп ли имаш на окото? О, не! Дай да му пуснем малко музичка. Видях стълбите. Тук, отдолу. Саш долу тук.
слеп ли имаш на окото? О, сега ще ме извади, нали? Дай да му опознаваме малко музика. Явно не може. Ставай, спейса, ставай, ставай. Идиот. Добре, самоубихме се. Това го направих за смях. Това ще сме. Чао, чао.